Здравейте на всички, казвам се Йордан, по образование съм агроном. Искам днес да засегна горещата тема за азотното торене. Какво се случва след приложението на азота, какви са природните фактори, които могат да повлияят на загубите. Ние всички знаем за отмиването на азота и доста от фермерите се боят от него. Но може да се окаже, че то не е най-сериозният ни проблем тази година. Битката се провежда на молекулярно ниво между амидна, амониева и нитратна форма на азота. Нека да засегнем науката около формите на азота, защото една от формите се отмива лесно, но е енергоемка, друга от формите е неподвижна в почвата, а третата може да загубим като амонячен газ. Така, и да видим какви са условията, при които се случват тези загуби и как може да загубим парите си буквално на вятър. Нека да започнем с амидната форма на азота. Тя не се усвоява от корените на растенията, но изключително добре се усвоява от листата на растенията. Приложен в листа, върху листа на растението, карбамида преминава под процеса хидролиза в листа, преминава в амониева форма, след това преминава в аминокиселината глутамин, след това преминава в още 20 други аминокиселини и след това се сформира протеина. Така. По време на протичането на този процес на хидролиза може локално да се повиши pH-то, което да доведе до синтезирането на амоняк, до образуването на амоняк в листата на растенията, преобразуването на амония в амоняк, който е отровен. И това нещо се получава обикновено в периоди с слаба фотосинтеза, когато няма достатъчно въглеродни скелети, с които да се случи преобразуването на амоняка бързо в глутамин. Може да се подпомогне с приложението на меласа или друг въглехидрат с азота. И също се избягват такива периоди, в които няма достатъчно добра фотосинтеза. Да преминем към почвеното приложение. Щом не може да го усвоим, тогава защо го прилагаме? Защото когато приложим амида в почвата, той преминава в амониева форма. Това се случва под въздействието на ензима уреаза в процес наречен хидролиза. Това се случва под влиянието на бактериите и е процес, който се влияе от температурата на почвата. Когато почвата е замръзнала, този процес няма как да се осъществи. Но когато имаме температури около нулата и малко над нулата, процесът започва да тече, макар и бавно. При температури до 5 градуса процесът може да протече за 7 дни, при температури от около 15 градуса може да протече от 3 до 5 дни, а при температури от 25 градуса може от 1 до 3 дни да протече. Говорим за 50% преобразуване на амидна форма в амониева форма. За пълното преобразуване грубо трябва да умножим тези стойности по 2. При преобразуването на амидната форма в амониева форма се отделя хидроксиден анион, което повишава локално pH-то на почвата. Какво ни засяга това? При повишаването на pH-то на почвата може да имаме проблем с една реакция, която е двупосочна в почвата. Тя е следната. Обикновено реакцията тече от тази посока в тази и се образува амониев азот. Но при повишаването на локалното pH може да почне да се преобразува реакцията наобратно. При по-високо pH везните накланят към превръщане на амониев азот в амонячен азот и това може да доведе до значителни загуби от волатилизация на амонячния азот. Това е особено възможно да се случи, когато е върху почвената повърхност, когато е нямало достатъчно дъжд, който да инкорпорира тора в дълбочина в почвата. Защото нямаме достатъчно почва около самата гранула азот, която да буферира реакцията, нямаме и почва отгоре, която да спре излизането на амонячния газ. Така че да преминем към начините на прилагане на амидния азот. Класиката е приложение в ето такива условия. Върху снега, върху замръзнала почва. Но науката сочи друго. Изследване на университета Монтана в Щатите сочи загуба от 20 до 24% при прилагане на амиден азот върху точно такива условия. Снежна покривка около 10-15 см, като най-голямата загуба се е състояла при разтапянето на снега и в последващото изсъхване на почвата. Тогава са загубили около 20 до 24% азот. Не е последвал след това дъжд и загубата е спряла при последващия дъжд, който е бил след около 2 седмици.
В същото проучване е представен и най-добрият сценарий. Приложение на карбамид върху изцяло суха почва с последващ дъжд, но който трябва да бъде от 12-15 литра на квадратен метър. Но в това проучване, интересното, което се е случило, те са приложили карбамида, 20 дни след това не е завалял този дъжд и в тия 20 дни гранулата на карбамида е стояла върху почвата неразтворена. След това завалява дъжд от около 22-3 литра, в порядъка на 3 дни вали и те измерват загубите. Там загубите са само 1 до 2%. Най-големите загуби се състоят при прилагането на карбамида върху почва, която е влажна, когато има достатъчно влага само да се разтвори гранулата, но не и достатъчно влага, за да я вкара достатъчно в дълбочина. Там загубите могат да бъдат от рамките на 40-50% и това се дължи особено на тази двупосочна реакция за превръщането пак на амониевия азот обратно в амониачна форма и излизането в газообразно състояние. Мисля, че казахме основното за амидната форма. Нека да преминем към амониевата форма, в която тя преминава. Тя е изключително добре усвоима от растенията. Тя, както казахме, забравили сме тук нещо да напишем, тя е позитивно заредена. А почвено-поглъщателният комплекс, той е отрицателно зареден. Какво ще рече това? Те се привличат като магнит. Няма как амониевия азот да бъде отмит в дълбочина в почвата. Също както и фосфора, той е немобилен, но също както фосфора, отново се повтарям, но за да може да бъде усвоен, корена на растенията трябва да мине покрай молекулата на амониевия азот или на фосфора, за да има усвояване. При поглъщането на амониевия азот от растението, какво се получава? Отделя се водороден анион, когато влезе в растението. Сега даже ще ви напиша и самата реакция. Какво се случва, когато влезе когато влезе амония в растението? Реално реакцията е абсолютно същата. Амоний преминава в глутамин, в аминокиселин, протеин. И се отделя обаче един водороден анион. До какво води това? Това води до вкисляване на почвата в зоната на корена, където се е усвоил амониевия азот. До какво води вкисляването на почвата? Вкисляването на почвата води до по-лесно усвояване на микроелементи като желязо, манган и цинк и също така при неутрални и леко алкални почви води до разтварянето на трайните фосфори съединения с калция, калциевите фосфати. Така да кажем, амониевия азот действа като синергист за приемането на фосфора от растенията. Така, да продължим. Амониевия азот, друго, което може да кажем за него. Той е изключително добра храна и за микроорганизмите в почвата. Те използват амониевия азот, за да могат да разграждат растителните остатъци, например на пшеницата, на царевицата. Те са изключително богати на въглерод. И затова микроорганизмите имат нужда от азот, за да спадат от определено съотношение от азот към въглерод, за да могат да разграждат този растителен остатък. До какво води това? При недостатъчно голямо наличие на амониев азот в почвата и при развитие в същото време и на растенията, започва да се получава една конкуренция между растенията и между бактериите. И там, където има натрупан по-голямо количество растителен остатък, растенията започват да изостават в растежа си и започва да се наблюдава азотен глад. И се получава така нареченото блокиране на азота. Мисля, че в условие засегнахме амониевото хранене на азота, показахме какво се случва с амония в растението, казахме реакцията, която се получава, казахме и какво има, откъде трябва да мине корена на растението, за да може да усвои този амоний. Какво се случва обаче с амония, който не успее да се усвои от растението? Както казахме, той не може да бъде отмит от дъждовете, но се случва друго. Той преминава процес на нитрификация. Нитрификацията е процес, който се осъществява с съдействието на едни бактерии от родовете Nitrosomonas и Nitrobacter. Има и други родове, които осъществяват този процес. Този процес е аеробен. Има нужда от кислород, за да се осъществи. При осъществяването на този процес той зависи от температурата на околната среда. В зависимост от температурата на околната среда, ако температурата на почвата е около 5 градуса, процесът може да отнеме от 3 до 6 седмици, за да се осъществи. Ако температурата на почвата е 10 градуса, отнема от 2 до 4 седмици. При температура на почвата от 20 градуса, процесът може да отнеме само от 1 до 3 седмици.
температури от 25 до 30 градуса са най-подходящи за този процес, развива се най-бързо. След 35 градуса се огнетява развитието на процеса, като при температури вече над 45 градуса процесът спира поради липсата на бактериална активност. И също, нали, под 0 градуса пак няма как да имаме нитрификация на амониев азот, който да се превърне в нитратна форма. Така, нитратната форма на азота. Сега да видим какво ще напишем тук. Забелязваме, че тя е отрицателно заредена, за разлика от амония, който е с положителен заряд. Какво означава това? Това означава, че нитратната форма на азота няма как да се свържи с почвено-поглъщателния комплекс, който също е отрицателно зареден. Те се отблъскват както магнитите с еднакви полюси. Това означава, че нитратният азот е мобилен в почвата, но е склонен и към отмиване. Приема на нитратен азот от растенията се случва много по-лесно. Когато растенията черпят вода от почвата, с масовия поток на вода се придвижва и нитратния азот към растенията. Какво се случва с нитратния азот, когато навлезе в растенията? Казахме по-рано, че има един енергоемък азот. Това е енергоемкия азот. Той после минава в нитрити, оттам нататък вече минава в амониева форма и, нали, после минава в форма глутамин, аминокиселини и оттам се синтезират протеините. Нещо, което забравихме да кажем за амониевия азот. При амониевия азот казахме през листа, но също и при приема през корена. Може да имаме натравяне на растението с амоняк. Когато, пак казахме, имаме малко фотосинтеза, нямаме достатъчно въглеродни скелети, с които да се преобразува този азот, може да имаме амонячно натравяне на растенията. А при нитратния азот обаче, това складиране на азот не е неблагоприятно за растенията. Там няма проблем. Единственият проблем, който може да имаме с нитратния азот при складиране в растенията, е после в крайната продукция, че може да се приеме от консуматорите, което не е много здравословно, така да кажем. Но за самото растение няма никакъв проблем. То си го използва като резервен склад в моменти от развитието си, в които има недостиг на азот от почвата, да кажем от засушаване, от преовлажняване или от вече изчерпан азот в почвата. В растението започва да тече процес реутилизация. От долните етажи на листата започва да се прехвърля азота към горните етажи, към новия растеж. Затова при липса на азот обикновено започват да пожълтяват долните листа. Друго, което може да кажем за нитратния азот, е неговото отмиване. Това е загубата, която ние може да претърпим от нитратния азот. При песъкливи почви, които са по-леки, наистина може да бъдат големи загубите от това отмиване. Особено опасно е в близо до водни басейни, нали, до реки. Също е опасно при почви, които са пак леки, с подпочвени води, които са плитки. Там също може да изгубим безвъзвратно нитратния си азот в подпочвените води. Но при нашите условия тежък чернозем, това отмиване не е толкова лесно, колкото ние си мислим. Науката сочи за отмиване от 20 до 40 см при дъжд от 50 литра на квадратен метър. Което какво означава, че дори ние го вкарваме в пак коренно обитаема зона. Примерно пшеницата има корени, които стигат до над 1 метър. Да, те са малко, но масово корените са разположени в зоната до 20 и до 40 см. Което означава, че при едно засушаване в април и в май месец растението има резерв, от който да черпи нитратен азот. Друго, което исках да кажа за нитратния азот. При приемането на нитратния азот в растението, при преминаването му в аминокиселини, се отделя хидроксилна група, което алкализира почвата около зоната на корените. Какво означава? Повишава се pH-то и това означава по-лесно усвояване на молибдена и също така на калий, калци и магнезий с масовия поток, понеже те са катиони, разтворени във водата. Но повишаването на pH-то може да води и до блокиране на фосфора и образуването на трайни калциеви фосфати. Другата загуба от нитратния азот, която искам да засегна, също да продължим с отмиването. Може да се отмие наистина и по-надолу, ако имаме наистина екстремни дъждове, които са много големи, но следващото нещо, което може да се случи, движението на влагата в почвата. Всички знаете, че когато има изсъхване на почвата в горния почвен слой, може капилярно да се покачи обратно водата нагоре.
какво се случва, като се покачи водата нагоре? Покачва се и нитрата заедно с водата и пак се среща с корена на растението. Така че според мен този начин на загуба на нитратен азот не е толкова сериозен, да кажем, в нашите условия. По-сериозен обаче в условия, особено като тази година с много преувлажнени почви, е денитрификацията. Както казахме, нитрификацията е аеробен процес, а денитрификацията е анаеробен процес. В почвата живеят факултативно анаеробни бактерии, които обикновено предпочитат аеробна среда. Но в среда, която е анаеробна, което ще рече липса на кислород, те започват да използват нитрата от почвата, разграждат го до формата на азотен газ и на вода и по този начин ние си губим азотните торове. Те излитат под формата на азотен газ. Така, денитрификацията започва след преувлажняването на почвата, грубо около 24 до 48 часа след като сме преувлажнили почвата. Нали? То ние не я преувлажняваме от околната среда, когато се случи това. Темповете на този процес могат да бъдат от 1 до 5% на загуба на нитратен азот на ден, като науката случи при температура 12 градуса губим 2% нитратен азот на ден. Което какво ще рече, че загубите могат да бъдат изключително съществени, особено във влажна година като тази. Трябва да се внимава с приложението на нитратен азот, нали, под формата на амониев нитрат. Какво може да направим, за да противодействаме на този процес? В момента нищо, но трябва да забележим къде имаме проблемни зони в полето, които се преувлажняват. Там не е лошо, нали, на лято след жатвата да се продълбочат на голяма дълбочина, за да може да атакуваме процеса в двете посоки. Едновременно да дренираме почвата и да я аерираме, за да може в последствие този процес да го няма, да нямаме такива загуби. Така, това бяха трите основни форми на азота, които исках да засегна. Искам да добавя и четвърта форма на азота, която по-рано говорихме за нея. Това е безводния амоняк. Набързо ще кажа няколко думи за безводния амоняк, защото той не се използва много в България. Безводния амоняк, когато влезе в почвата, агресивно търси да се свърже с водата. При свързването с водата се получава амониев азот. Но, освен това, се вдига pH-то на почвата изключително много. Говорим до вдигане на pH на почвата над 9, което означава, че почвата буквално става стерилна в зоната на преобразуването на този амонячен азот. Там се убива всякакви бактерии и всякакъв живот, който е в тази зона. Прилагат го обикновено есента, късна есен. Защо го прилагат късна есен? За да може след като премине в амониева форма да няма достатъчна температура този азот да премине после в нитратна форма, нали, под въздействието на нитрифициращите бактерии. Прилага се под 10 градуса, даже най-добре е да се приложи под 5 градуса температура на почвата. Прилага се задължително чрез инкорпориране с машини, които правят бразда в почвата и го вкарват. Загубите от него, нали, както казахме, той е газ и търпи много големи загуби, затова се внася в почвата. Едният вариант е, ако се приложи в прекалено суха почва, тя не се затваря добре след работния орган, понеже се напуква и няма и достатъчно вода да се свърже с амоняка и търпим загуби от газ. Другия вариант на загуба е когато пък почвата е прекалено влажна, същата работа се получава, само че там, понеже когато е прекалено влажна почвата, не може да се затвори бръздата зад работния орган и пак търпим амонячни загуби. И общо взето, това е, което исках да ви кажа, нали, за азотните торове, за формите на азота, амониева, амидна, нитратна и, нали, за амонячната форма. Извода какъв е? Няма загуби на азот без причина. Азота винаги се губи поради някои от факторите на средата. Така че ние, когато си избираме азотен тор, ние не само избираме тор, а избираме с кой от рисковете искаме ние да се борим. Кой от факторите най-лесно може да предвидим на околната среда, за да имаме най-малка загуба, нали, на активно вещество азот. Така че в следващото видео, ако ви е интересно, ще ви поговоря за избора на тор, какви загуби може да очакваме от всеки тор, кога да преминем от един вид тор на друг, може да засегнем, нали, основните видове торове, урея, лан, амониев нитрат и така нататък. Ако ви е харесало видеото, харесайте го, абонирайте се за канала
Коментирайте и споделяйте в коментарите коя е основната форма на азот, която вие използвате във вашето стопанство, какви загуби вие сте видели и за сега това е от мен, ще се видим в следващото видео.